Здравейте на всички! В този клип ще говоря за две неща. Едното е защо не ме виждате много често по гейминг ивенти и такива събирани глупости. И другото е BG Game Awards. Нека започнем първо с това, защо не ходя чак толкова често по гейминг ивенти. И честно казано това е защото не ми е чак толкова интересно. В смисъл, нямам какво да правя там. Ходех на Gaming Nights един път, на Game Ninja отидах, наистина с доста от вас се снимахме, автографи раздадах, разписвах постери, всякакви такива глупости, но като цяло не ми е чак толкова интересно някакво. Аз на Game Ninja отидах само за гледам на CS B-Pro как играят и на Gaming Nights всъщност отидах веднъж, защото исках да отида в Ring Mall и да ям порция дюнери от ядеца, много яките. И горе-долу затова отидах на Gaming Nights. Един път също не ми се ходеше на лекции, отидах на Gaming Nights. Значи два пъти съм ходил на Gaming Nights, един път на Game Ninja и на други евенти мисля, че не съм ходил. Но като цяло наистина не ми е интересно. Някакво има всякакви глупости, които още не ме интересуват по такива ивенти, Лига, Дота, някакви пичове се редат 30 минути за да цъкат на PlayStation 4. Аз преди имах PlayStation 4 и съм ги цъкал повечето игри да ги пускат там. Да, пускат и някои нови като Uncharted и така нататък, но проблем е, че не мога да се дореда. И някои места веднъж чаках супер много време. Питам пичове, тук моля се цъкайте, давай, може. По едно време тия пичове стават, аз тръгвам да сядам и те викат, абе не бе, тук се играе турнир на не знам си какво. А брат, what the fuck is this shit някакво? Просто оставете място, където хората да могат да играят, ако искат нещо да пробват. Да, пробвах VR на Star Wars нещо си за две минутки и някакъв пичага ме бута по рамото и ми каза, ако може да ставам по-бързо. И аз бях някакво, окей, брат, не, две минутки просто седях на това, дори не успях да направя нищо, но извинявай. И пробвах VR-а на Samsung, който е точно 50 секунди някакво влакче се возиш и нищо не правиш, само се оглеждаш, което е странно. Като цяло не съм голям фен на VR нещата, не ме кефат. Традиционния гейминг обикновение с мишка и клавиатура и монитор си ми харесва доста повече. Но да, някакво просто е много странно, разбирате. Един, че нямам нищо против да се виждам с вас като цяло. Даже ми е много готино някакъв ме види на гейминг ивент, веднага ми каже, боб, какво става, аре се снимаме. И да си лафиме някакви работи на Game Ninja, някакъв печага да си седнат буквално до нас и си гледаше матча с нас, с цялата групичка, където бяхме там, което беше доста готино. Снимаха се наистина доста хора с мен на Game Ninja, които гледат сега клипа наистина. Благодаря ви, че ме нотиснахте. Беше доста готино, нали, да се вира с вас, но като цяло самите ивенти не са нищо особено в България, няма... Много хора се бутат, само отиват там за някакви награди, за тениски долу се бутат, за шапки, за глупости, боища, всяки такива прости, което аз честно казано не го одобрявам, разбирате, не ме кефи това. Когато се прави гейминг ивент, според мен трябва да може... Всички да имат възможност да пробват нещо, не просто за една минутка да седнат и веднага някой да иска и той да седне, разбирате ли? Или пък някой да седи 2 часа на това и другите да не могат да пробват някакво. Трябва да се измисли някакъв начин да сложат повече оборудване. Повече спонсори според мен трябва на тия ивенти, но това все пак естествено не зависи от мен, аз нямам нищо общо с това. И също така коментаторите наистина много ме дразнят, адски много ме дразнят, няколко от организаторите на Game Ninja гледат това, моля ви пичове, сменете си коментаторите на CS, тия пичове нямаха никаква идея какво се случва. Значи, постоянно един пичага вика, сега 4 в едно ситуация, т.е. 3 в едно ситуация, т.е. 2 в едно ситуация, последно пичага, каква ситуация, последно нужно ли въобще да казваш ситуация или някакво. Речника им беше много беден според мене на коментаторите, които се занимаваха с CS-а и доста ме издразниха някакво. Развалиха цялата наслада от самия матч. Плюс това, гледаха матча през GoTV, а знаете, че с GoTV има закъснение минута и половина и нещо такова и вече матча беше свършил. Разбрахме, че B-Pro спечелиха, обаче коментаторите още си коментират, бичовете се размазват на сцената от кеф, обаче още рунда при нас на монитора не е свършил и коментаторите още го коментират. Значи, трябва да се оправите, трябва да влизат като спектатори, трябва да си оправите сървърите, за да може турнира да бъде на живо както си трябва. Не, да се, това не е Twitch, не виждам лойка, няма лойка на живо да съм и да има закъснение това, което е на сцената. Това е глупаво. Значи, то рунда вече свърши, значи рунда при нас на монитора още не е започнал и пичовете вече на сцената си пляскат, нали, говорят си, вече знаем кой отбор е взел рунда. Това е супер глупаво. Това трябва да се оправи според мен. Това много ме дразне. И общо взето затова не ходя на гейминг ивенти. Не ми е чак толкова интересно. Да, някакво.
нямам нищо ново, което мога да видя, разбирате. Единствено да се видя с вас, това е единственото готино нещо. И затова като цяло не ходя толкова на гейминг ивенти. Другото нещо, което исках да коментирам в този клип е Bulgarian Gaming Awards. Ако не се лъжа, точно така беше точното име. И какво представлява това? Това са български награди на годината за всякакви неща. Игра на годината, най-добър визуален стил, най-добър саундтрак, най-добър свят, най-добра общност, най-добър стример, най-добър ютубър, най-добра мобилна игра, най-добър професионален играч, най-добър разработчик, събитие на годината, иновация на годината, приложение на годината, най-добро работно място в гейм индустрията, най-добра пъзъл стая, което странно, най-очаквана игра, игра на годината, най-добра пъзъл приключенска игра, най-добра настолна игра, най-добра ролева игра, най-добра екшен игра, най-добра стратегическа игра, най-добра мултиплеер игра. Като цяло, някои от наградите ми изглежда така, смисъл сякаш са създадени за точно определен човек да ги... Не точно определен човек, точно определена компания да ги спечели. Сякаш са направени с определен интерес тия награди. И затова и не ходих и на наградите, не само че не съм номиниран като цяло. Всъщност, още пука ли ми дали съм номиниран? Аз в най-добър стример някак съм номиниран, аз стримвам веднъж на високосна година. За най-добър ютубър, знаете, че също доста рядко качвам клипове. И 2016 въобще не ми е силна година някакво. И 2015 също. Не мога претендирам, че трябва да ме номинират, но като цяло, когато избирате най-добър стример и най-добър ютубър, според мен трябва да... да питате хората, които са стримъри и ютубъри, къде искате да ги класирате някакво. Не може някой да го класирате на две места, според мен това е глупаво някакво. Значи, ако той се смята за стримър, нека да бъде класиран да бъде номиниран за най-добър стримър. Ако се смята за ютубър, нека се номинира за най-добър ютубър някакво. Не разбирам логиката, защото реално най-добър стримър и най-добър ютубър накрая бяха едни и същи хора и в двете награди. Не виждам логика. Трябва да има разнообразие според мен поне в това. И в крайна сметка най-добър ютубър, не знам кой го взе, някой ми беше писал Not Tanks мисля, че го взе. При положение, че неговите половината му клипове в YouTube са записи от стримовете му, мисля, че беше по-логично той да бъде номиниран като стример или, например, да спечели стример. Макар че аз честно казано, знаете, бих гласувал за Готика. Готика го познавам. Готика наистина много се старае. Парал съм на Готика, на стримовете не съм попадал случайно. Нали? Хода там, защото наистина ме кефа стримовете на Готика. Наистина Готика знае как се прави хубав стрим. На другия пич, Not Tanks. Влизал съм у стримовете, окей, нищо лошо няма кажа. Не мога, нали, да го обида да кажа, че прави лоши стримове. Стримовете са му окей на ниво, но според мен в случая Готика наистина заслужаваше да вземе най-добър стример. Макар че знаете тия награди по принцип, знаете колко са нагласени, знаете колко са принцип направени с някакви интереси, с промотиране и така нататък. Знаете хората с връзки как ги бутат по-напреде. Макар че не искам нищо конкретно да казвам в случая, просто казвам по принцип за наградите. На хип-хоп наградите беше така. Предполагам и на BG Gaming Awards сигурно е било така. Но наистина Готика просто за мен беше абсолютният победител при стримарите. И плюс това, най-очаквана игра на годината. Като цяло най-очакваната игра, която я очакваме доста хора от 5 години насам, беше Vibrift или с старото име Sonic Bridge. Даже Митко от DreamTech ми беше в един от старите Minecraft клипове през 2013-та. Не си спомням точно как се казваше поредица, но да, той тогава говореше за Sonic Bridge, се казваше още тогава, ако не се лъжи играта. Сега вече е Vibrift. И наистина от доста време аз лично очаквам играта. И не мисля, че другите игри, които ги видях, за първи път ги чувам, освен Among Thieves. И се чудех някакво, добре, защо игра с картички, не разбирам логиката някакво. Among Thieves е игра с картички, ако не се, нали така, игра с картички. Защо игра с картички трябва да побеждава в тази категория на очаквана игра? Нямаше ли по-надолу най-добра пъзъл приключенска игра или нещо такова, най-добра настолна игра? Там, да, най-добра настолна игра, не трябваше и там да го класират това най-добра очаквана игра и двете. Не виждам логика. Аз не съм... Не очаквам, нали, следващата година, ако имам въобще такова събитие, да съм номиниран. И честно казано не искам, защото не искам да ходя по такива ивенти. И дори да съм номиниран, дори да спечеля, като някак стане, не мисля, че ще отида. Просто не е моето нещо някакво. Това да изпечелиш някаква наградка, дали си признат от някакви хора, които въобще не ги познаваш, нали? Просто не е май шит. Знам, че по принцип хората не гласуват. Да. Все пак е вълно на всички победители, които са спечели, стримъри, ютубъри, всички, които са номинирани.
девелоперите, наистина за тях доста голям респект, защото наистина си доста доста занимавка си да се разработва игра за на Bubble. Поздравления за него, че спечели най-добър професионален играч, наистина според мен го заслужаваше. И това общо взето, това исках да коментирам в този клип. Без лоши чувства към BG Game Awards, просто исках да кажа малко конструктивна критика, не да бъде хейт или нещо такова, защото няма смисъл да се хейтва, трябва да се респектват нещата, които развиват гейминга в България, но нека гейминга се развива точно както си трябва, както обясних при ивентите, нека да малко да се подобрят ивентите, наистина тогава според мен би си заслужавало да ходя, аз лично казвам, но дам 10 лева или 15 или 20 лева за някакъв ивент, който няма никакъв смисъл, няма какво да... Аз можех си гледам стрима и на CS-а вкъщи, реално. Това беше, аз за това отидах. Но трябва да се измисли някакъв начин да бъдат по-забавни нещата, така че да може всеки да има някакво участие в този... в тези ивенти. Но това е общо взето, което исках да кажа. Надявам се да съм ви отговорил на тези два въпроса. Мнението ми за BG Game Awards и мнението ми за българските гейминг ивенти. Ако клипът ви е харесал, задайте още въпроси отдолу в коментарите, мога да говоря на подобни теми. Чао!